Така, без да го обявява, защо без да го обявява? Ето, защото успява... Здравей, Милене, няма никакво време. С две думи за зрителите, ти ми показа една снимка в Столичен ежедневник на огромна опашка от чужденци пред дирекция Българско гражданство. Аз стоих да проверя дали всеки един от тях заслужава да бъде българин. Уважаеми зрители, часът е някъде около 9, 9 без 10 и аз умирам от студ. Намирам се пред дирекцията за българско гражданство. Искам да разбера защо тези всички хора искат да станат български граждани. И освен това, заслужават ли? Заслужавате ли да станат български гражданка? Не. Аз съм от комисията по даване на гражданство. Те заставаха като арестантки. Все едно съм ги хванал с наркотици. Момчета, откъде сте? От Македония. От Албания. От Сирия. От Македония. От Сърбия. От Македония. От Македония. Откъде си ти? Откъде си? От коя държава? Моментално от България. Откъде сте? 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 От коя държава? Не знаете. А в коя държава се намирате в момента, знаете ли? И това не знаете. Знаете ли нещо от българската история? Не за нищо. А кой е премиер на България в момента? Не за нищо. Не знаете кой е премиер на България в момента? 10 евро на въпрос. Ама може. Ти на мене. Е, може. Може. Ако ти отговорим верно, ти мен и 20. Ай. Ти знаеш ли кой е Хасбург? Не знам. А цар Самуил знаеш ли кой е? Знам. Ама той е цар Самуил, български цар или македонски цар? Македонски цар. Кой е най-известният българин? Бойко Борисов. Знаеш кой е най-високият връх в България? Най-високият. Пирин. Пирин е най-високият връх в България. Отлично. Източната граница на България с кое море граничи? Черно море. Браво, бе! Госпожо, откъде сте? От Варна. А, вие не чакате за това? Съвсем не, ужасявам се колко много хора има. Сериозно? Да. Обаче не е супер впечатляващо, пък в същото време колко много искат да станат български граждани. Супер учудващо е за мен. Ние българските граждани искаме да бягаме от България, пък те не знам защо идват тук. Много е по-хубаво да живееш в България. Сериозно, кое е по-хубаво? Кое е по-хубаво в сравнение с Македония? По-хубаво е да живееш в Европейския съюз. Знаеш ли кой е Азис? Да. Азис пияч е нормално. Кой пияч? Да. В смисъл певец. Защо искаш да станеш български граждан? Сакам да имам две. Сакаш да имаш две? Да. Защо сакаш да имаш две? То като жените. И аз искам, да, и аз сакам да имам две жени, ама нито една. Хора, някой знае ли аз съм българче? Виждам тук човека, който знае стихотворението. Аз съм българче. Слушам те, братленце, на три. Едно, две, три. Аз съм българче, вечер. Аз ще бъде за мен. Българ да се вече. Първа радост е за мене. Браво, много добре го казал. Откъде си? От Македония. От Македония. Добре, искаш да получиш българско гражданство? Да. А Христо Ботев знаеш ли кой е? Стадион без стадион. Стадион. Кой е Хан Аспарух? Президент. А кой е Хан Аспарух? Нема, това нема да става. Хан Аспарух знаеш кой обаче? Да. Кой? Ами основател на българската държава. Много добре, коя година основа на България? На 683-81. Чул ли си за ЦСКА? Не. Само за Левски. Само за кой? Само за Левски. Ти знаеш ли кой е Левски? Васил Левски. Херой, български херой. Браво, революционер. А Георги Ракост? Не знам. Адаме Груев? Адаме Груев. Революционер. Дода на екскурсия. И за че ти хареса? Да, хареса ме. Ти защо искаш наш български граждани? Искам да стана, бе. Искаш? Е така. Просто е. Просто е така. Ама има някаква далавера в тази работа. Да, далавера лесно. Много са вилови българките за това. Обаче, па вие сте хубави, ако станете българи, вие ще ни ги вземете, бе. Не се бойте, ние ще ви дадем наше. Вижте, младя Джон Травота. Ти си Джеки Чан. Да опитам един пич. Ти за какво искаш да станеш македонец? Мисля, българи. От си много хубав, другарче. Аз не съм педър, бе. Смяташ ли, че трябва да получиш българско гражданство, при положение, че не знаеш езика? Жил среди я с руска язична жил. Ага, нищо не разбрах, няма значение. Знаеш ли какво написал под игото? Що? Ами говори сейчас периоди и сърът. Това тук не е за хумър, това тук трябва трагикомедия. Не понимаю. А кой е Милен Цветков, знаеш ли? Милен Цветков, не понимаю. А Лили Иванова, чувал ли си за нея? Не. За часът на Милен Цветков, аз лично. Много добре. Благодаря ти. Браво. Много добре. Истории за седмицата.